Дали ще запали, не знам. Давно не съм го карал. Чист V8 за мен е най-добрият двигател. По-добър от HDR, смисъл не на вървене, но няма толкова сложности, много са здрави, но са надежни. Той е 2000-та година. Всичко му работи, просто козметично правя. С оригиналните си джанти. Много удобен. Ама днеска няма време за него, защото ще караме ето нещо. Не е Ягуар, ама пак е от неговото семейство. Ой. Това вече е 2.8 и той, ама голям звяр. И гори като ламя. Ай, приятен ден на всички Ягуар члена.